Трапезица е един от двата основни укрепени хълма на средновековната столица на България – Велико Търново, заедно с Царевец. Хълмът се намира на северния бряг на река Янтра и през периода на Второто българско царство играе важна роля в живота на столицата. Името Трапезица вероятно произлиза от гръцката дума трапеза – маса, което се свързва с формата на хълмът. Разцветът му настъпва след въстанието на братята Асен I и Петър IV, когато Търново става столица на възстановената българска държава. През 13 и 14 век Трапезица се превръща в квартал на болярската аристокрация. Тук са открити останките на повече от 20 средновековни църкви, богато украсени с фрески и керамични орнаменти. Някои от тях са свързани с култа към български светци, като свети Иван Рилски, чието мощи са били съхранявани тук. Крепостните стени са изградени от камък, подсилени с кули и порти, които защитават вътрешния град. Основният вход е бил свързан с път, водещ към главните квартали и към царския хълм Царевец. След падането на Търново под османска власт, значението на Трапезица постепенно намалява и хълмът остава необитаван. Днес Трапезица е важен археологически обект, свидетелство за политическата мощ и културния разцвет на средновековна България. Знаете ли защо болярите на Трапезица никога не са закъснявали за вечеря? Защото хълмът се казва маса. Помни, историята може да бъде и забавна.